А сега следва среща с една певица, която ни даде повод за много радост насред студената зима с новата си песен в студиото Нели Петкова, която ще ни разкаже за Ain't Thinking About You. Здравей! Здравей! Много ми е драго. Преди всичко, твоята нова песен разказва история. Каква е тази история? Да, това е история за една отминала любов. Обаче от тези най-изпепеляващите. Всъщност, любов, която не може да отмине. Която те изгаря отвътре, която продължава да те държи в напрежение. Дни, когато излезе такава песен, хората се питат, има ли личен мотив зад нея или този път не? Точно тази песен е една от малкото, в които аз нямам авторство. Обикновено винаги участвам в създаването на по-голямата част от моите песни. Тази песен, когато я чух за пръв път, наистина си много ме впечатли от първо слушане. И споделих с продуцента Дейвид Хариш, с който работим от известно време и вече имаме няколко парчета заедно. Казах, тази песен много ми харесва, бих искала да я изпея аз. Но тогава той ми каза, че няма как да стане, защото е предвидена за друг артист. И така, мина известно време, минаха около 2 години и песента си дойде при мен. Има някои неща, които... Писано е било, значи. Да, си е писано и се случват. Виждаме те в нова роля в клипа на Нели като автомобилен състезател. Как се справи? Да. Как въобще реши да влезеш точно в тази роля? Ти си и режисьор? Да, това е вторият ми опит да бъда режисьор на видеоклип. Беше ми доста трудно тук, защото продукцията е доста по-сложна. Когато трябва да се снимат автомобили, наистина изисква много подготовка, голяма организация, голям екип, много различни камери. Въобще трудно е. Но за как ми дойде идеята? Когато чух интродукцията на песента, веднага я асоциирах с звука на мощен състезателен автомобил и си казах, искам да имам такъв видеоклип, искам да направя нещо много динамично, нещо, което наистина да ме развълнува и мен, да развълнува и зрителите. И така, потърсих Васил Жеков, това е моят партньор във видеото, който виждате, той е професионален рали състезател, да, страхотен човек, вече станахме приятели. Когато му се обадих, обаче не се познавахме. Споделих му идеята си и точно за 5 минути той вече беше част от екипа и насрочихме дата за клипа, много ми помогна. Снимките са, разбира се, сме ги осъществили в неговото училище. Той има академия по професионално майсторско и безопасно шофиране. Това е място, където всъщност можем да се научим как да шофираме правилно. Защото много от нас не знаем как да шофираме като правилно. Като те гледа човек така да шофираш тази кола, сигурно си мисля, че то е много лесно. Качва се на състезателя на автомобил и тръгваш, ама май не е съвсем така. Колко трудно ти беше да влезеш в тази роля? Доста трудно ми беше. Аз по принцип съм шофьор, любител, който аз много обичам да шофирам и така мислих си, че доста добре се справям. Но повярвайте ми, майсторското шофиране няма нищо общо с любителското. И първият ден беше наистина стрес, когато се обучавах, защото ми трябваше няколко дни за все пак да мога да овладея. Тези автомобили са различни, не са като стандартните автомобили. И благодарение на вас, разбира се, преодолях страха си и тези дрифтове, които виждате, че изпълнявам. Всъщност, това беше най-голямото предизвикателство за мен, че трябва да се науча, за да направя тези дрифтове, трябва да влизайки, захождайки към завоя, да ускориш. Което, по принцип, е обратно от това, което са ни учили. Но се справих и мисля, че се получи добре, но искам да кажа на всички наши зрители и предполагам, че доста от младите, които сега започват да се учат, да шофират и така са запалени по автомобилния спорт, те точно тези изпълнения, майсторски дрифтове, се правят точно тези тренировъчни полигони. Моля ви се, не го правете в градски условия, защото това не са местата, които се правят. Присъединявам се към този призив, но кажи, Васил, каза ли ти за твоето шофиране нещо, някакви грешки, които си правила винаги, но дори не си знала, че са грешки? Да, каза ми. Каза всъщност, по-голямата част от любителите шофьори не шофират правилно. Аз казах, как така не шофирам правилно, нали? Аз имам толкова много опит, шофирам ежедневно. Той каза, просто трябва наистина да си променим нагласата как шофираме и правилното шофиране, как трябва да подхождаме без страх. И някои неща, които той ме научи, вече си ги така в ежедневието ги ползвам, но който иска да се научи да шофира правилно, знае къде е, да го направи. Да, твой син Дани сигурно обича колите, той изгледа ли клипа, сигурно му е любимото ти парче. Да, любимото му е, дори знае. Така вече сита на Ника
мелодията, много му харесва и каза, вие приятели ли сте с този Батко? Казвам, да, приятели. А защо си му сърдита? Това беше първото впечатление и определено му харесва, защото често ме, така, ме пита дали ще му го пусна да гледа колите. Интересно му е, да. С един куршум, два зайка. Кажи ни на финала на нашия разговор, какво ти предстои от тук насетне. Знаем, че готвиш и нова песен, има и концерт съвсем скоро. Да, най-скоро, съвсем скоро посрещаме пролетта на 22 март. С голям концерт в зала 1 на НДК, в който ще участват едни от най-популярните български артисти. И аз заедно с Виктор Калев ще изпълним нашата дуетна песен Тук до мен. Много се вълнувам, очаквам с нетърпение срещата ни на всички, които ще дойдат на концерта. Много изненади предстоят, които съм подготвила. И през следващия месец, на 26 март, ще се видим в Пловдив. На всички, които искат да разберат и кога ще бъдат другите ми концерти, могат да следят социалните мрежи. Там ежедневно публикувам аз лично, така че пишете ми и ще ви отговоря. Подготвям нова песен, нов видеоклип, който ще заснема през април месец. Много нови неща. Ще ви изненадам. Много събития, ще ги чакаме с нетърпение. Винаги си добре дошла. Благодаря да ги представиш тук в нашото студио, Нели Петкова. За мен беше удоволствие отново да гостуваш на нашата.